Боже, дори Мише, един месец заробен, помагайте. Бъркат 1 милион евро. За 24 сада иначе умирам. Ма не му интересира как един човек от мора да биде одма спаса. Найди го Бонд, Хант, Итан Хант. Да, да, кой е свободен, то го пушти. Он е мултимилиардер, мора да биде спасен за него, за неговата глава. Да, да. Одма за 2 секунди, да. Де кара тоя хакер? Кой? Компютърски прекошифри, нека ги пробие. Джони! Бързо бе там, айде, найди адреса како са. Преко сателит, айде, по-бързо. Ау, може да се явам от Пентагон, чеки. Ау! Пробиваме, ей! Пробиваме! Да, дека се. Пробиваме. Во Ирак. Ирак? Я тук има на 25.5.6.11. Пушти го води директно от Пентагон, нека се найде най-добри от тим. Сега и аз само се явам на едно место. Бърза операция, Одман, шо е можно по-тивко без глама? Айде. Бързо, яви се от Пентагон, адмирал. Добро вечер. Пред 2 дена се случи трагедия и беше киднапиран един от най-богатите мултимилиардери в света от Бил Гейтс. Сега е спасен от македонските сили и е на сигурно. Кой македонските сили исто така участва и во нападите во Ирак и сите нови случувани. Ке се явим во некоја друга емисија, директно од Ирак, Младенче Диковски.